мъкнат. Аз съм внесъл при главния прокурор, поискайте го, ще ви е интересно, Цацаров, в първите дни на неговото битуване като главен прокурор, подробно описание как е предумишлено е фалиран Кремиковци, с каква цел. Естествено, беше оставено без последствие този сигнал. Добре, още име фигурира около ЦСК. Защо ЦСК в крайна сметка фалира и 2008 година пак беше отнет първо лиценза, по-нататък години по-късно и фалира ЦСК? Защо се случи? Всичко е изяснено. Отново е същата история. Значи първо, аз съм последния президент на ЦСКА, който го е направил шампион. И винаги съм следвал същото нещо. В навечерието 14-та година, 13-та година ме помолиха отново да се върна в ЦСКА. Върнах се. И 14-та година ЦСКА завърши като първи с 6 или 7 точки пред Лудогорец. Тогава започна атака на Борисов. Директно, той се върна във втория мандат. След това аз го обвинявам официално. Ако искате подробна информация, отворете мой сигнал до прокурора Гешев, който от преди 2-3 месеца. Там е описано подробно. Първо аз се съгласих да се върна в ЦСКА, само защото тогава започна с пряко ме участие големия проект край София за създаване на селитен град за модерен градски туризъм, за който стоеше хонконгски крупен инвеститор. Когато Борисов през октомври 2014 година се върна за втори път на власт, той атакува, дал съм документи, дал съм договори. Фактически аз бях изтласкан от този проект. Беше направен един швейцарски договор за 34 милиона евро с пръв приятел на Борисов от детинство. Това просто трябва да го прочетете, ако искате. Кой е този пръв приятел от детинство? Иван Сазов се казва. Ръководител на неговия предизборен щаб и приятел от детинство, шеф на тенис клуба